като българска се носа за чест, знаме и у нас се развея, а днес. Едно гълъбче бяло, бяло платно е прозряло, на цялата моя родина, превърната в чудна градина. Вижте това покривало, тъй непокътнато и бяло, то душите наши пречиства, собич голяма влачиста. От него зелените сирота, зелени се свиват кората, зелени са даже реките, зелени са на мама очите. Тъмнеят се горди балкани, от червеното слънце огряни, с червена кръв на герои пролята е напоена до болка земята. Thank you.
една незаменима любима. Вижте това покривало, тъй неопетнено и бяло, как грее ни пречиства, собич голяма лъчиста. На него ярко грее дъгата, замък се шири в дърчината. Фея Омайна със златна караска ни води в градина прекрасна. Вей си, че знаме вълшебно, зад моето място родено. Прекъска разна, творя и се смея, прекъска чудна живея. Благословен е нашия Бог, всякога, сега, винаги и во веки веков. Амин. Христос воскресе из мертвих, смертию смерто. На човешкия род, податен на духовната благодат и на вечното спасение, сад Господи, изпрати Твой Свети Дух с небесно благословение на това знаме и го съоръжи със силата на небесната защита, за да подпомага ония, които ще го употребяват, едно спасение и благополучно използване чрез нашия Господ Иисус Христос. Амин. Христос воскресе из мертвих. Смертию смерть поправ, и сущи им во гробах живота руба. Скъпи приятели, госпожо директор, от сърце ви честите новоосветеното знаме на тази детска градина, което да бъде ваш символ и радост в годините напред. На добър час на всички, които ще живеят и работят под неговото благословение тук нататък за много благодатни години. Yeah.
От днес целодневна детска градина вече има знаме. Наш официален символ, изработено по всички правила на наредбата за символиката на община Търговище. Основен принос за реализиране на нашата идея има художничката Нели Чулакова. Тя безвъзмездно дари проекта на знамето на детската градина. Госпожа Чулакова, благодарим ви! А ето и нашето послание към децата и персонала на целодневна детска градина номер 9 Приказка с надеждата да бъде отворено на нейният 50-ти рожден ден през 2035 година. Мили деца, уважаеми колеги от 2035 година, през месец май 2015 година целодневна детска градина номер 9 Приказка празнува своят 30-ти рожден ден. 11 май е един от най-светлите празници за нас, бе осветено знаме. По стара българска традиция пред него децата обещаха, че където и да се намират по света или из космическия всемир, ще носят обичта, която им даряваме в нашата детска градина и ще я пазят винаги в сърцата си. А днес ние искаме да направим света по-добро място за нашите деца и за децата на нашите деца, така, че те да знаят и обичат техния свят и да го направят още по-добър. Това да бъде вашия свят от 2035 година. Поздрав! От 11 май 2015 година екип на целодневна детска градина номер 9 Приказка. Посланието ще бъде вградено в сградата на детската градина на 27 май 2015 година.
Господи!